дете му снимат с телефона. Ето Колю.bg. Ти нямаш YouTube канал. Хора, аз казвам YouTube, нали виждате сега? Дължите на шега има в YouTube. Вече го какво скапа на телефон ти има. Аз имам Galaxy 11, той има Nokia.bg. Ма това ти LG най-чупият, нали? Николо, нищо не се вижда, вижте се само нещо черно. Абе тук се вижда едно лице, смето и много светличко. Ой, вижте му телефонът, дами и господа, вижте му телефонът. Стига отричам, че го сега да снимам само Иван, бе. Стига ти, бе. Ай сега да снимам само Иван. Дай да се кажем чао от нас. Това е Веси Веско. А това е Къде- Петю? Това е Веско. Това е Светкавицата, това е Нитро Спид и аз Ютубе. Аз съм Про, Про 2. Про Вижте едно. му окото. Стига!